Здравейте хора, аз съм Артел Гейминг 35 и днеска си направих такова малко влог, защото ми е скучно. И да, само ви казвам, че към август, 3-2 август, IDK, не знам кога ще ходиме, сигурно ще ходиме в Пловдив и там ще има кадри от парзалките и надявам се там да ви хареса като видео, надявам се. Но, значи, сега ми стана супер тъпо, защото стоя вкъщи, защото буквално звъна на един мой приятел, даже не знам вече дали да го нареча приятел или просто един човек. Значи звъня му на приятеля ми, кавички, и той не отговаря. После отивам в Viber, пише там, ехо, арди, излеземе, такива дрън, таплас. И накрая виждам, че онлайн. Веднага му звъна и не ми отговаря. А има една приятелка Криси, която ние много се мразим. И 100% го е провокирала. Да не ми вдига. Което супер много ме дразни, хора. What the fuck? И поне от половината ми от subscriber-ите имат номера му и поне моля му звънте и да ми даде... Тоест да му кажете да излезе с мене, защото ми е супер скучен, сега съм вкъщи и нищо не правя. Буквално само си гледам някакви YouTube, буквално сега гледам Minecraft. Но само да ви задам един въпрос. Ако вашият приятел не ви издигаше и имаше приятелка, която се мразите и ви провокираше, приятела, вие какво бихте направили? Пишете долу в коментарите, моля ви. И ще дам сърце на коментар. Значи ще мога правя добри сърце с пръсти, ама карай. Но погледнете от сабскрайбърите, изобщо не ми гледат видеата, нито ми ги лайкват, нито нищо. Окей, разбирам да не ми ги лайквате, но пък поне ги гледайте. И така, мисля, че това да е, освен... Окей, това надявам се да ви е харесал клипа, лайк, сабскрайб. С камбанката, разбира се, защото... Чакайте, още няма го спирам. Защото нали, нашите умни нашия умен ютуб, вече промениха, че трябва да натиснеш камбанката и да избереш само за видеа, за нищо, или за всички неща, които ще ти изпращат за ютуб канала ми. Така че натиснете за всички или поне за видеата, защото... Просто искам да ми ги гледате, защото толкова... Искам да съм такъв Майнкрафт или нещо, но скапаното обия студио ми е на китайски язик и съм нищо не мога да направя, така че пишете долу в коментарите или ми изпратете някакъв туториал за обия студио, защото не знам, аз не знам как се прави. Така че, надявам се клипа да ви е харесал, лайк, сабскрайб с... поне с видеата или всички, зависи от вас, шер и пишете вдолу коментарите, че ви зададох, ако вашия приятел не ви вдигаше и има приятел, която ви дразни. И не ви дразни, т.е. си ви дразни и го провокира, какво бихте направили? Пишете долу в коментарите и мисля това да е за клипа, така че чао! Лайк, сабскрайб, шер, скабака. Чао!